Made in Germany, das war mal ein Begriff. Die Welt hat uns bewundert für unsere Produkte, für unseren Erfindungsreichtum, die natürlich entspringt aus einem vernünftigen Bildungssystem, gut ausgebildete Leute hervorbringt. Здравейте, пътиланци! Къде сме днес, Алекс? На БМВ събора. БМВ Клуб България! Готови ли сте? Стара секунда!
Пристигнахме в хотела и сега се настаняваме. Ето го Алекс, ще ви покаже стаите. Ей ги, тук всички хотели са заети от БМВ-стите. Може да видите какво става надолу. Абе, Антонио, какво става, бе? Какво е това надолу? Какъв е този апарат? Сега ще ви покажем румтур на нашата стая. Ето, това ни е банята. Какво да кажа, за не съм правил румтур? Как? Правил си на морето? Кога? На апартамента на морето. Тук имам един раб с един телевизор. И тук в шкафа има един мини хладилник с една вода. Това е големия креват. Спалнята. Спалня, да. А тук шпи Войчо като... Слейте! И това е на Войчо кревата, който е по-твърд. Защото той обича да спира твърдо. Що го боли гърба? Тук имаме някаква картина с някакви птици. После ще я вземем. Натлъгвай. Хайде, давай! Ма скачай, скачай. Ето така ли се скача на него? Но как да скача? Ето, тук сме сега в асансьора. Опа, какво стана, бе? Отиваме на разходка. Всичките сме се нагласили тук. Значи, Антонио, тук ме пита много странни въпроси. Къде има коф? Аз къде да знам? Тук в Чужград, къде има коф? Антонио? Антонио? Само да ти кажа, моето момче, това, че съм от провинцията, не значи, че знам във всеки провинциален град какви... къде има кофе, къде какво има. Да, че нещо се базикаш, подиграваш се тук с мене. Сега сме в центъра на Стара Загора. И ще се разхождаме. Ето тук е общината. Тук е общината на Стара Загора. Ето тук. Тук има фонтанчета. Тук ги нашите хора тук. Ето тук е културният център на Стара Загора. Ние продължаваме да се разхождаме. Така, прибираме се, разходихме се и сега се прибираме. Да. Антонио, какво правиш? Тук няма как да ни те пана в кадър. Колко гледала има тук. Ти малко си подпиня, ама нищо. Язък, ставай. Не дей затваря, тук не сме олюли, няма да ни украдат. Не се притеснявай, гледай го. Нищо е жиротата там отбре. Тук някой се кара. Ой, по-тихо. Абе? Давай ключовете. Давай ключовете да остане. Чакай да отключиме. И сега ще има някакво. Какво се оглеждат? Вижте сега какво ще ви покажем. Вкарваме тук. То не се вижда сега, ама... Чакай бе, какво ще слякаш? Трябва да вкарам ключа. Той бързо да слякне. И сега слагам. И светва осветлението. Та-да-та-да. Имаме топ. Така, разходихме се и сега ще ядеме и лягаме да спиме. Че се изморихме. Станали сме от 4 часа. Хайде. Ето тук сме си подготвили сега вечерята. Сме се сложили на масичка. И сега ще си хапнеме доволно. Да започваме. На здраве! Лека нощ, ще сме много изморени и лягаме сега да спиме. И утре ще продължим с обикалянето. Не дей да лъжеш. Капота е Гюнер! Добро утро. Сега се запущам. Другите още спят. Антонио. Антонио спи. Събужда се. И Алекче тук спинка. И ставаме сега.
Алекчо си прави. Си поръча тук дюнерче. Алекчо, хубав ли е дюнера? Да. Вие колко е пълен? Колко е? Една педия има ли две или? Този е половин кило. Мирише много хубаво. Да, като киксел. Половин кило дюнер си взяли. Гледай какво нещо. Мирише много хубаво месо. Това е като киксела в София. Това е голям също. И тая е София, значи. Защото провинцията само за София говори. И няма ли по-големи дюнери правят? И така хора, това ще е от днешното видео. Абонирайте се за канала, ударете по един лайк. Ние се прибираме към София. Чао! Кажи чао! Стани Пателанец, абонирай се за канала сега.